Топ 5 на най-голямите сгради на планетата включва някои от най-впечатляващите архитектурни постижения в света. Първата сграда е Бурж Халифа, разположена в Дубай, която доминира над градския пейзаж със своето величие. Следващата забележителност е Шанхайската кула, която е вторият по височина небостъргач в света и излъчва иновация и съвременност. Третата сграда е One World Trade Center в Ню Йорк, символ на възраждането и устойчивостта. Четвъртата сграда в нашия списък е часовниковата кула Абрадж Ал Бейт в Мека, впечатляваща със своята уникална ислямска архитектура. Петата и последна сграда е Центърът за финанси Пинган в Шенжен, който е символ на бързо развиващата се икономика на Китай. Като финал Lotte World Tower в Сеул завладява зрителите си стънченост и ослепителни светлини. Следва Tianjin CTF Finance Center, съчетаващ иновации и стил в динамичната среда на Тянджин. С залеза се разкрива контрастът на небостъргачите, които се издигат срещу небето. Архитектурният модел на един от най-високите сгради показва детайлите и уникалността на нейния дизайн.